Здравейте, приятели, и добре дошли в поредното видео от поредицата Smart Review на Yetel. Аз съм Дон Брутар и днес ще имам честа да говоря за флагмена при Android Smart часовниците, модела на Samsung. Оп! Samsung Galaxy Watch 5 Pro и то LTE версията. Модела, който определено корейците доказаха, показаха, че знаят как се правят wearable устройства. Едно устройство, което ще пасне както на активния човек, който обича да тренира, обича да следи всичките си свои параметри, така и на тези от вас, които ще използват смарт часовника за своите бизнес приложения. Дали ще приемат обаждания, дали ще отговарят бързо на мейл, дали ще си четат почтата. Винаги ще бъдете на една ръка разстояние благодарение на това прекрасно устройство. Какво още трябва да се каже? Огромният проблем при тези устройства е живота на батерия. Това е решено от Samsung. Аз бях изумен като човек, който вече от няколко години използва такива устройства, че този часовник ме издържа 64 часа при моето използване. 64 часа! Нещо, което наистина ме накара да се замисля дали не е време да сменя моя часовник. Но нека да видим и по-подробно параметрите сега. Това, което изключително много ме впечатли, е сензора на Samsung. 3-в-1, който ни позволява в реално време да следим абсолютно всички здравни параметри на нашето тяло. Пак казвам, една функция, която за някой от вас ще се стори излишна, но определено ще намери фенове след активните такива, които обичат винаги да знаят какво се случва с тях. Операционна система, базирана на Google. Най-накрая, благодаря ви Samsung! Wear OS Powered by Samsung ще ни позволи да използваме всяко едно приложение от най-масовите. Било то за музика, било то или пък Google Maps, което определено в градове с сериозен трафик ще ни трябва, за да се придвижим по-бързо. И не на последно място, корейците са царе на дизайна. Да, дизайна, който е от титани, целият корпус и имаме закалено стъкло благодарение на сафирения кристал. Звучи странно, звучи като приказките, но пък това ще ни позволи наистина да не се притесняваме къде, как и при какви условия използваме нашия смарт часовник. Разбира се, Bluetooth версия 5.2 абсолютно задължително във всички модерни устройства. Но сега идва интересната част. Частта, в която ви доказвам, че имате лично GP, личен лекар, ето тук. Редица сензори, които да следят кръвно налягане, ЕКГ, телесни мазнини, какво ли още не. Дължен съм обаче да отбележа, че някои от тези функции работят само с Samsung телефон. Това нещо трябва да го проверите допълнително, тъй като те са разработени от самите корейци. Разбира се, любимите ни функции. Имаме кръчкомер, момент, че дадох приложението за бременни. Имаме кръчкомер, имаме изгорени калории, колко сме ходили, все едни неща, които обичаме да гледаме, но когато не ги направим достатъчно и ни притесняват. Но всичко това е буквално на една ръка разстояние. Отново ще повторя, операционната система на Google прави нещата изключително, изключително лесни. А екрана с тези 34,6 мм е абсолютно достатъчен, за да ни изобрази с един клик това, което искаме да видим. И една интересна функция – измерването на стреса. Една функция, която аз определено не харесвам, тъй като при мен постоянно показваше червено и ме караше да дишам. Голямо дишане падна, но пък определено е полезно, когато както си работиш, леко извибрира и ти му дадеш мют. Знаете за какво става дума смарт часовник, който е по-умен и от нас. И когато стане дума за дизайн, определено Samsung са помислили и за това. Този вариант, LTE версията, я има и с сива и с черна каишка, като отгоре самия часовник може да е в сив или черен цвят. Отново корпуса остава титаниев, най-много говорим за едно боядисване лекичко. Това, което обаче ми хареса е колко лесно се слага и се маха, благодарение на магнитната
нека да го наречем лента, която има. 20 мм е каишката, така че е определен един универсален размер, а виждате и самите сензори отзад, как наистина отначало стряскат, се едно с нещо извънземно се сложили на ръката, но наистина тук се крие и самата технология на Samsung. С един клик слагаме на нашата ръка, бам, и сме готови да действаме. Това нещо обаче, което прави наистина този часовник хибриден, както за активните, така и за бизнес тип хора, е, че отива на всякакъв тип лайфстайл. Мога да съм така, а мога и да съм с една доста по-спортна версия, така за края на седмицата, лекичко отново, когато ще бъда активния човек. Всичко това благодарение на тази наистина доста приятна версия и дизайн от Samsung. Какво трябва да се каже в заключение за наистина това прекрасно устройство Samsung Galaxy Watch 5 Pro LTE версията? Уникална батерия. Много ще кажа ключов параметър, който много от нас казва, че не е важен, но в крайна сметка, повярвайте ми, при едно натоварено ежедневие и когато свикнете с едно такова устройство, наистина ще видите, че живота на батерията си е определящ. LTE версията за мен в съчетание с мултисим услугата, която пък предлагат от Yetel, определено е нещо, което ще се хареса на тези от вас, които не искат навсякъде да носят телефона си. На тези от вас, които обичат просто да сложат един анцок, да сложат едни къси гащи и да отидат да побягат или да се продвижат. По този начин, имайки две устройства към един тарифен план, няма да имате никакви проблеми да приемете обаждане или пък да прочете нещо важно или просто да си пуснете музиката. Нещо, което забравих да кажа, но е много важно. Това устройство е водоустойчиво, а начинът му на зареждане е с този прекрасен кабел, който се слага отдолу като магнит и имате Type-C връзка. Нямате зарядно в комплекта, така че ви препоръчвам да си вземете едно зарядно USB към Type-C, за да сте сигурен, че за няколко часа ще може отново да заредите вашия смартфонник и да го използвате максимално. Когато става дума за универсалност, да се използват приложения, определено имаме сериозна крачка напред и това, че са внедрили Wear OS Powered by Samsung. Да, по този начин всички масови приложения ще можем да ги използваме и това е наистина една крачка, една голяма разлика с предното поколение от страна на Samsung. Уникално. Уникално е да говориш за толкова съвършен продукт. Може да го намерите както на сайта на Yetel, така и в тяхната магазинна мрежа. Ако имате въпроси, ако искате просто да споделите мнение или пък да доизчистим някой параметър, моля да ги заредите отдолу като коментар под това видео. Аз съм Дон Брутар, вие бяхте в Smart Review, ще се видим скоро. Чао!